Милионер. България като помощи ли? Не какви. Какви да дам? Помощи за кой? За Бойко Борисов. Той ще ги взима от мислите. Аз искам да бъда 2 дена. Не 5 години. Той е 4. 2 дена за мен и край. И край. Ще бъде, мама. Той не играе с мене футбол. Викаш да му скриеш топката ти, а? А не! Ще му я прокарам между главата и между краката. Това ми едно време бех млад и викам футбол. А що се жени ти за мене? Абе, гледай, стана. И тия са като разберат, че всеки си има апартамент. Ама чакай бе, ние сме 8 човека в този апартамент. Бялата ръка. Абе, аз мисля, че ще ни искат повече данъци, като живеем. Да ви вземат главите, след време ще ви го вземат. Като дойдете турците, ще ми я взети уния, резаните карабини и ще плащате двойно. Бойко Борисов, му плащате му, ние 2 пъти. 2 пъти, че го разбере? Има викате, баща ми, къде си ти, къде ни говореше, а ние Ема ви, че ще ни губят, ако не ни преброят, бе. Абе, кой ще глаби? Това са пенизи на буклуците. Пенизи на буклуците. Пенизи такива лукуми и фантъци знам от октомврийската революция. Не октомврийската, аз не съм бил. Я че питам, ти си ма главата ти съм на вод. на Викторията. Виктория ли ме? Дай да. Чекай, ма. Победител е посредствения Джо. Колко бърже се заключване е баме. Пърна е баски. Германците Раз. първия кръг. От. Джо ни изненада Да. спиращ уград. Ама да. Соня то буклук не ми се става. Мътия. Нека мама като тия верни, трябва да пъча моча. Жалостно ми е личното и това. Вики, я да е... Сигурно си катенцето. Посредствения Джо шокира всички, но във втория кръг удръжте от един аз съм безплатно. момчетата от мъжете и женствените от канадците. Ама извики ли си безплатно? Шоуто те първа започва. Какво става, бе, детко? Нещо любопитно. Той е Стипен дня. Къде е тати? Искал си да ме видиш. Свършиха ли тия преброителчета? Сега много добре. И си от ден вода. Момчетата и лето. Свърши, бе! Само ми викаш да. Добре. Ти си добър игра. Добре, детко, чакай. А брат ми къде е, бе? Добре. Айде, лека вече, деди. Както искаш, педал. Къде е брат ми, бе? Остая. И какво прави? Твори? Твори ли? Майко мила, защо си тук? За националния шампионат на мажорите.